Тя е професор. Тя е професорка. Академик, професор, тук всички сме доценти. Имаме вече въобще. Ами, аз също искам да благодаря на Жорж за тази прекрасна идея, на Стоянчо и на Таня. Мисля, че и Танчето и тя участваше тогава, когато решихме да направим общо такъв детски център с деца, които да се занимават с театър. И сега, като ви гледам вас, както на лента ми минах през очите всичките деца, с които тук работихме през годините и как пораснахме и ние със Стоянчо бяхме млади и хубави, сега сме само хубави. Най-вече тя. Въобще останахме. Не вижте какво, деца, аз ви благодаря за тази година. Аз не можах много да бъда с вас по причини и заетости мои. И се радвам, че при нас попадна едно момче, което пък е възпитаник на училището за сценични кадри. След това завърши надфис Любо Колапсъзов. Аплодисменти за Матери Ниво. Се радвам, че така като не ни стигнаха, за да може все пак вие наистина да бъдете ангажирани и да работите. А Любито е едно прекрасно момче, много талантливо дете. Пожелавам му добър път и светлина да има напред, защото мисли интересно и се надявам да бъде част от нас и следващата година. Той ще каже. На вас ви благодаря за... Не благодаря за дисциплината обаче. Знаете, аз съм много крайна в изискванията си. Виждате, че когато се подредите и сте дисциплинирани, от вас се изисква 3 пъти по 40 минути, просто да вниманието ви да е приковано в нещо, което се нарича репетиция. След това почивайте колкото си искате. Нали така? Да. За да може, когато почна да ви бие сърчицата преди сцената, когато излезете на публиката, то беше само за колко? За 3 секунди, нали? Да. И след това вече всичко става толкова хубаво, прекрасно. В този ред на мисли искам да кажа, че ще ви бъда много благодарна, ако бъдете малко по-самокритични към себе си относно дисциплината. Останалото го имате. Всички сте безкрайно талантливи. Сега кой от вас ще продължи нататък, това е вече въпрос на личен избор. Но единственото и най-важно нещо е да се забавлявате. И да се останете винаги деца и владетели, такива, каквито сме всички ние тук. Стоянчо, който е душата и сърцето на тая школа, винаги съм го казвала. Жорж, да не говорим за него, за изявите му, за нещата, които е направил за България изобщо. За България, не само за Пловдив. Любе, надявам се да чуваме те първа за тебе. Ами, прегръщам ви, обичам ви, едно хубаво лято ви пожелавам и на есен с песен отново. Благодаря ви, Ивана. Батя Любов, ти като най-млад завършваш официалното. Ами аз първо трябва да благодаря най-вече на Стоян и на Ивана, че се сетиха за мене, че се запознахме. Имах такова голямо доверие да ви споделят с мене, да работим заедно. Аз много се радвам, че се запознах с всички вас. Мен най-хубавото, което може да ми се случи, е тази среща с вас. И аз оценявам, че вие сте избрали да правите театър. За мен това е най-големия подарък. Защото вие отделяте един път или 2 пъти в седмицата да се занимавате с това. Знаем, събота и неделя бихте искали да излизате навън, да играете в компютър и така нататък, но вие сте избрали това да правите изкуството, да радвате не само нас, но да радвате и вашите родители, защото това е най-хубавото, да виждаме повече усмивки. Искам да ви пожелая да продължавате да работите, да правите театър, независимо от как. Да се занимавате с изкуство, защото това е единственото нещо, което може да променя света. Културата променя света. Така желая ви да се забавлявате супер много. Да продължавате да играете. Ивана сега каза, театърът е сериозно нещо, то не е телевизия, не е просто да има някакви забавления. Театърът е сериозно и ние се занимаваме с сериозни теми. Аз ви потънах в едно много дълбоко море, Екзюпери, Малкия принц, за 20 минути. Вие не осъзнавате, но това е нещо много сериозно. Не знам как се случи. Случи се
благодарение на вас. Може би до година ще съм с вас, ако наистина искате и имате желание. И така, пожелавам ви хубаво лято, на есен, освен с песен, в черно, готови, с новия текст, който ще бъде. Измисли ли какво ще правиш? Има време. Ще го измисли, цяло лято има. Ще има да играем. Ами хубаво. И всяка година знаете, че пишем. Нали? Задавам въпросни теми, които пишем. Значи, моята ваканция е приказка от. Запишете. Моята ваканция е приказка от. Това е съчинението за есента. Ще ви кажа какво означава тракат. Знаете ли какво означава тракат? Вие къде живеете? Кичук. В Пловдив живеем всички. Но Пловдив къде се намира? В сърцето на Тракия се намира. Значи, и какво прави човек, какво остава след себе си? Остава изкуство. Арт означава изкуство. Арт означава тракийско изкуство. Значи, вие самите сте част от тракийското изкуство на България. Разбирате ли? Не. Тъй, че това, което правите, на сцена ли ще го направите? Когато напишете нещо ви, защото всяко едно стихотворение, всеки един разказ е изкуство. На екрана ли ще го направите като артисти или като режисьори, като музиканти и като певци? Няма значение какво ще направите, но всичко след нас е изкуство. И всичко след вас ще бъде изкуство. Разбирате? Ето на вас това ви е първото изкуство, което сте направили. Тоест, вие сте доказали, че можете да бъдете прекрасни артисти и да направите една прекрасна постановка и да победите всички на Рошевата котка. Нали? Достатъчно така звучи, как да го кажа, подкупно и шеговито Рошевата котка, но в края на краищата там вие сте доказали, че сте деца с възможности. Зато и аз ви благодаря и продължавайте да бъдете именно носителите на това тракийско изкуство, защото вие всички и живеете, и вашите родители, и предшественици, всички са от Тракия. Тъй, че следващата година по-голяма награда.